Добър вечер на Андрей Новаков, който вече е в студиото. Добре дошъл. Как сте? Как работи Европейския парламент, господин Новаков? Необичайно, бих казал, тъй като повечето колеги работят дистанционно. Официално се насърчава заседанията да се провеждат изцяло дистанционно, по електронен път. Така че не много колеги са на място. Единственото изключение се прави за преговорите и воденето на трилози, в които участвах аз. Само те не е допустимо да се водят по електронен път, така че трябва да сме физически там, за да преговаряме. Брюксел е различен град. Това, което ми споделихте преди началото на предаването. Различен от гледна точка на това, че няма много хора по улиците, евроинституциите не работят. Има ли много ограничения, свързани с придвижването? Ами, града изглежда призрачен. След 10 часа има полицейски час, така че нямаш право да излизаш на улицата. Работят само магазини в захранителни стоки, аптеки, за които да си купиш лекарства. Определено това не е обичайното състояние, в което този град съм свикнал да виждам. Нека да пристъпим към еврофинансирането, защото това е темата на нашия разговор. Снощи обявихте края на 2-годишния преговор за новите регламенти на Европейския съюз. Какво точно определят те? Като за начало определя, че фондове ще има, въпреки добилия широка популярно слух, че няма да има европейско финансиране след 2021 година. Това не е така. Да не говорим, че в случая с България не просто запазваме финансирането си, но и го увеличаваме. Наред с това се определя бюджета на еврофондовете за сближаване, както и много важно правилата, по които тези средства ще бъдат разпределени между държавите, между регионите, между отделните бенефициенти. Наред с това, разбира се, се определят правилата, с които фондовете ще бъдат спирани. Нещо, което е много важно. Всички детайли за това, на какви изисквания трябва да отговарят държавите членки, за да получат достъп. На какви условия трябва да се подготвили отделните бенефициенти, от малки и средни предприятия до кметовете и общините. Всичко това е залегнало в общия регламент, с който вчера се споразумяхме. Най-важното е, обещахме да сме готови на време и го изпълнихме. Така че на 1 януари това финансиране да е достъпно за хората. И за всеки случай сложихме една предпазна клауза. Ако се забавят в превеждането на регламента, ако се забавят с публикуването му в официалния вестник на Европейския съюз, има клауза, с която той влиза в сила от задна дата, 1 януари 2021, така че парите да са на разположение на държавите. Ще влезем в детайли, но видях, че в социалните мрежи вие казвате, че най-бедните региони ще получат повече. В същото време България е увеличила финансирането си. Означава ли това, че 14 години след като ние ставаме членове на Съюза, все още сме толкова бедни, че трябва да бъдем подпомагани повече? Нека кажем първо защо беше важно това и защо акцентирах на него. Първоначално Европейската комисия предложи най-бедните региони да получат само 70% финансиране за всеки един проект. Представете ли си какво означава това за една община, например като Белово, Руен, малки общини, в които трудно можеш да скърпиш бюджет, така че да отделиш още допълнителни 15%. От 70% ги направихме 85%. Това означава, че е глътка въздух и за националния, и за местния бюджет. Вие сте права. Щом България има достъп до това финансиране, значи има нужда от него. Но, и това е много важно, но, ние сме част от група с още 15 държави, които имат достъп до това финансиране. Така че аз не бих отишъл в крайност, която да кажа, ние сме най-зле, най-нуждаещи се, най-тежко, най-трудно. И когато говорим, например, за Северозападния регион, аз съм щастлив, че има 200 милиона евро, целенасочени само за там. Да, готови сме да признаем, че този регион е зле и е беден. И точно за това има нужда от такова финансиране. Така че не мисля тук, че има място за някаква суета или нещо друго. Имаме нужда от това финансиране, особено в някои райони. И мисля, България получи достоен дял от европейския бюджет, с който трябва да се възползва в максимална степен. Говорите за големи суми, но те ще бъдат за период от 7 години. Поне две, ако не и три български правителства ще разполагат с този финансов ресурс. Кажете, за какви приоритетно проекти ще дойде европейското финансиране в първите няколко години на този период? Вие сте права. Сумите не са никак малки. Средствата, с които ще имаме достъп ние, заедно с националното съфинансиране, са 11 милиарда и половина. И то тук без да смятам парите за развитие на селските региони, без да смятам парите за справедлив преход и зелена енергия, без да смятам парите за справяне с коронакризата. Те ще бъдат разпределени в 9 програми. Интересното в случая е, че, например, програмата за наука и образование се разделя на две. За наука само и за образование само. Разбира се, ще има пари за традиционни сфери, в които сме свикнали да виждаме инвестиции, регионално развитие, инфраструктура, ВИК, включително опазване на околната среда, социални проекти. Почти 2 милиарда евро имаме за социални проекти. Нещо много важно,
когато преди малко споменах за правилата за спиране на еврофондовете, има изключение за социалните плащания. Каквото и да се случва, в която и да е държава, парите за подпомагане на хората, особено в рамките на тази криза, няма да бъдат спирани под никаква форма, така че това са пари, които винаги ще бъдат на разположение на най-нуждаещите. Спирането е санкция, когато не се изпълняват правилата и когато има корупционни практики или други нарушения. В България много често се говори за подозрени за злоупотреби, доказвани за злоупотреби с европейски средства. Как господин Новаков може да се пресече този процес с по-строг контрол или с по-голяма достъпност до тези европейски средства, за да не може някой, който не е могъл да спечели проект, да каже, абе, лъжат нещо, тези пари не се дават тук така. Този медал има две страни, като всеки път. Вие сте съвсем права. Повече прозрачност, електронно управление, каквото слава Богу в България има по отношение на еврофондовете с програма ИСУН. Всеки може да види кой е спечелил, кога е подал, какво е подал, защо е одобрен, кога е изплатено и кога не е. Това от една страна. От друга, понякога се злоупотребява с правото да имаш влияние върху подбора на проекти. Така, например, всеки, който не е одобрен, без значение дали има добър проект или не, може да жали една процедура и да забави изпълнението на проект с години, което също не е правилно. Ще ми се обаче да ви дам и една различна гледна точка, тъй като аз работя и в комисията по контрол на бюджета, където ходим, проверяваме от ферми до метрото в Солун и каквото се сетите още. Числата показват друго обаче, че България е сред държавите, които имат по-ниско от средното европейско ниво злоупотреби и грешки. Това показват числата. Не сме тези, които сме измислили злоупотребата с европейски средства. Други са. И аз мисля, че можем да се доверим на Европейската сметна палата, на ОЛАФ, за това, че тогава, когато са направили проверки, са открили по-малко нарушения в сравнение с някои други държави, да не ги изборявам сега, защото ще трябва да хода после по посолствата. Върховенството на закона е обаче едно много важно условие за това европейските фондове да текат регулярно към страните членки. Смятате ли, че България ще може да изпълни това условие при корекциите, които ние получаваме с механизма за наблюдение, с съветите от Венецианската комисия, с промените, които се правят във вътрешното законодателство? Добре е всички да свикнем, че върховенството на закона ще бъде неизменна част не само от европейското финансиране, но въобще от съществуването на Европейския съюз, във всяка една форма. И аз не мисля, че има от какво да се плашим тук. Такъв механизъм не случайно вече съществува във всички държави членки, в 27 държави, не само в България и Румъния, както беше в началото. Така че проблеми с него явно има и в другите държави и явно Европейската комисия тук е поела на ръчно управление да следи във всяка една държава как се справят правителствата с осигуряване върховенство на закона. И да, виждате, това се оказа препъни камък, така че бюджетът все още финално да не е одобрен. Точно заради върховенство на закона. Това е принцип, който аз ще подкрепям безусловно. Щастлив съм, че и това правителство е на тази позиция. Има ли срок, в който трябва да се изпълнят условията, които България трябва да коригира? За това да бъдат наблюдавани по-стриктно тримата големи, да има отчетност към работата на главния прокурор, да има един над главен прокурор, който да следи и да може да ревизира неговата дейност при евентуални нарушения? Не бих казал, че има срок за това нещо, поне аз не съм запознат. По отношение на европейското финансиране има изискване, така наречените предварителни условности. Трябва да отговаряш на набор, списък от условия, за да получиш европейско финансиране. Докато не отговориш, не получаваш такова. Така че там интересът е на държавите. Колкото се може по-бързо да отговорят на тези изисквания, за да получат достъп до европейското финансиране. Те имат интерес да напредват в тази посока. Вие изброихте няколко сфери, в които е приоритетно еврофинансирането и в които то ще продължи. Но склонни ли сте да приемете визията на президента за приоритетните сфери, в които да отидат тези европейски средства? Ще ви изброя. Той преди няколко часа обяви едни такива проекти. Като например младежки образователен комплекс за наука и иновации. За 34 милиона лева да се изгради той. Бърза помощ от въздуха с хеликоптери за 85 милиона лева. Модерен център за наблюдение с дронове за 34 милиона лева, който да предотвратява големи кризи. Тоест, абсолютно различен подход с много големи, как да кажем, центрове, в които да се влее това европейско финансиране. Без да поставям под съмнение добрите намерения на президента, има някои детали, върху които съм длъжен да реагирам, тъй като това ми е работа, това работа. Такъв център за обучение, като че ли съществува и в момента, или поне център за развитие на човешките ресурси, който управлява програма Erasmus+, се занимава с това.
Тази програма инвестира в студенти, инвестира в млади учени, тя инвестира в преподаватели, инвестира в двойни магистърски програми, инвестира в обучение, инвестира в езици, в студентска мобилност. Така че създаването на още един, на мене по-скоро ми изглежда като излишна бюрокрация и съм резервиран винаги, когато става въпрос за създаване на и наемане на нови чиновници, на нови изисквания, на нови институции. В случая, нека ви дам един пример, какво предприехме ние, то е парите, които са за справяне с коронакризата, по така наречения инструмент REACT-EU, ще се възползват, ще стигнат до хората с нула бюрокрация във вече съществуващите оперативни програми, с вече съществуващите министерства. Така че по отношение на закупуването на техника, ми трябват повече детайли. Откъде точно ще дойдат тези 85 милиона? По коя програма? Тъй като и в момента, например, по програмата за региони в растеж, има приоритетно с регионална здравна инфраструктура, се купуват линейки, дефибрилатори и друго медицинско оборудване. Тук трябва да кажем, ако дадем всичките пари за хеликоптери, какво ще случи с парите, например, за апарати за интензивно дишане или нещо друго? Понеже споменахте парите за преодоляване на COVID-кризата, там също има едни средства, които все още не са дошли в страната ни. Какви са условията те да станат част от националното финансиране и да могат да се покриват такива нужди, като работа на първа линия, помощ при COVID, помощи, икономически мерки? Съвсем правилно. Половин милиард евро или около 1 милиард лева са средствата, които ще получим по REACT. Те са целенасочено само за справяне с икономическите последици от COVID. За следващата година първият транш е около 810 милиона лева. Така че те са част от европейския бюджет. В момента, в който той бъде одобрен, те ще бъдат на разположение на България. Тя ще може да се възползва от тях в тази посока, както намери за добре. Дали в подкрепа на лекарите, които са на първа линия, или закупуване на оборудване, или и двете, или ремонтиране на болници, или закупуване на оборудване, въобще в тази посока. Европейския бюджет обаче все още не е одобрен така, че той да може да влезе в сила. Това означава ли, че националният бюджет за 2021 година може да бъде по някакъв начин недобре изпълнен, ако тези пари не дойдат до февруари, до март или без да се знае какъв е срок? Позволете ми един не до там, може би, дипломатичен и политически коректен отговор, поне на първата част на вашия въпрос. Хората очакват от нас, от ръководителите на тези държави и институции, въобще от всички, които работиме включително в европейските институции, единомислие и работа заедно в подкрепа на хората, които страдат много. В момента конфликти в съвета, които блокират приемането на исторически голям бюджет, само вредят на това. Така че аз се надявам много скоро Полша и Унгария да намерят общ език и разбирателство с останалите държави в Съюза и бързо да се приеме този бюджет, от който, между другото, те са най-големите бенефициенти. Те ще получат най-много средства от там. Заплашен ли е националния бюджет? Не бих казал. Под никаква форма. Още повече, че и REACT-EU, забележете, финансира. Това е нещо, за което лично участвах и се борих и съм щастлив, че получих подкрепата на колегите да го реализираме. Тази програма ще плаща с задна дата от 1 февруари 2019 година. Така че, простете, 2020 година, тази година, 1 февруари. Така че, дори да се забавят, разходите, които вече сме направили, ще си ги поискаме обратно и така нашия бюджет няма да се натовари. Говорим за бюджет. Опозицията и президента го критикуват като националния бюджет, като бюджет на разхищението, бюджет, който ще стигне само до изборите. Питам ви като човек и политик от управляващата партия, какъв е вашия отговор на това? Все по-трудно ми е да остана балансиран по отношение на отношението. Хайде, по отношение на опозицията можем да кажем, че това е обичайен рефрен, който те повтарят често. На това ще отговоря с простичкия факт, че за последните 10 години, в които ГЕРБ е в управление, почти всяка година има някакви избори. Президентски, местни, европейски. И винаги е имал бюджет. И никога не е бил предизборен. И винаги са се вършили работите, за които той е бил скроен. По отношение на президента, вярвам, никой не е изненадан от това, че критикува. Аз мисля, че какъвто и да беше бюджета, той щеше да го критикува по този начин. Аз мисля, че той е направен точно така, както трябва в случая. Да, може би е по-ляв за човек с десни разбирания, но хората страдат. И в случая държавата не може да им обърне гръб. Тогава, когато за пръв път от испанския грип насам има такава пандемия,
застрашени са животите на хората, бизнеси затварят, държавата трябва да си е на мястото и да подкрепя щедро най-нуждаещите се, така че те да усетят подкрепата на държавата. Добре, благодаря ви за този разговор в ефира на Още от деня.